чуем от сърцето на някоя от нас, една от нас, тогава то става живот за нас. Не защото не сме го чели в Библията, о, там е истинския живот. Не защото не сме го чули в молитва, о, да, тогава чуваме от Господа рема за живота ни. Но защото когато една като теб и като мен ми каже, аз бях болна, сега съм здрава, Господ ми подари живота. Аз бях паднала, но Бог ме изправи и затова сега ходя. Аз бях самотна, но Господ ме постави в семейство. Аз нямах деца, а Господ ми подари три. Аз нямах това, нямах онова, но Господ ми го даде. Тогава си казваш, о, щом Господ ме не е помогнал, може би и на мене ще помогне. Затова се събираме на такива събирания. За да може светлината в теб да стане и моя светлина. И аз да ти подаря моето малко пламъче. И свободата в теб да стане моя свобода. И аз да ти подаря от моята. И да си тръгнем по-богати, по-светли, по-свободни. Повече доверие нашия Господ Христос. Сестри мои, свободата ни е дадена не за да живеем обвързани. Исус Христос не е отишъл на кръст, преодолял гроба, възнесъл се на небесата, седнал отясно на Отец, където ходатайства денем и нощем за нас, в очакване на сигнала, на тръбата, която ще възвести Неговото идване обратно тук за нас, за невястата си, за да може ние да си седим с теб, обвързани, нещастни и страшни. Не, че няма да има трудности в живота, но искам да цитирам моите сестри сега. Не, че няма да има трудности в живота. Господ не ни обещал, о, вие само повярвайте да видите какъв лек живот съм ви предвидил. Нищо подобно. Моите сестри казаха, когато падна, той ще ме вдигне. Когато се разлея пред него като вода, той ще ме събере. Защото така е обещал. Защото в Словото му пише така. И щом го пише в Словото, той е джентълмен. Държи си на думата. Ако Бог ти е казал нещо, няма да се отметне. Сигурно в живота ти е имало хора, които са отмятали. Казали са ти нещо, пък после нещо им се е случило и не са могли да си спазят обещанието. При Бог такова нещо няма. Ако ти е казал, че ще бъдеш свободна, ти ще бъдеш свободна. Повярвай го. Поискай го и това ще стане реално в живота ти. Ако го повярвам, ако го поискам, това ще стане реално в живота ми. Свободата не е само едно освобождение. Това е само началото. Свободата в Христос е едновременно състояние и пътуване. Състояние на мир. И пътуване в простор. Ние жените знаем какво значи простор за душата. Докато общуваме с онзи, който спечели, откупи, изплати живот заради нас, колкото по-близко общуваме с него, толкова повече научаваме за Него. И когато научаваме повече за Него, ние очакваме повече от Него. И Той ни го дава. Бог не е нахален. Няма да дойде в живота ни и да каже, ето така ще станат нещата, първа, втора, трета точка, това направи и до утре всичко ще бъде наред. Не, Той е написал това любовно писмо. Ето това. Дал ни го е. И е казал, виж какво, детенце, малко е дебеличка тая книжка, ама това е, защото много са проблемите в живота. И ако случайно попаднеш на този проблем, както каза Ади, за всяко нещо в Библията си има слово. А ако не можеш да спиш, какво пише Библията? Спокойно ще легна и ще спя, защото ти, Господи, и в самотия ме правиш да живея в безопасност. Така ли пише? Ако живееш в страх, какво можеш да си цитираш? Хиляди неща, но един много любим стих е Бог не ни е да дух на страх, а на сила, любов и себевладение. За всяко нещо в Библията има слово. За това и толкова да бяло. Свободата обаче, свободата е не е някакво такова понятие
общо и незнайно. Свободата си има основа. Тази основа е много твърда и непоклатима. Давид пее: Господ е скала моя, крепост моя, избавител мой, Бог мой, канара моя. Налага се да уча внук ми какво значи канара. Канара е голяма скала, която няма как да преместиш. Бог мой, канара моя, непоклатима. Бог мой, на когото се надявам, щит мой, рогът на избавлението ми, високата ми кула. Това е Псалом 18. Да, канарата Христос, ще си кажете. Канарата Христос има много практично изражение. Какво означава да си стъпил на канара? Няма да се поклати, няма да се премести, няма да паднеш. Ти си стабилен на тази канара. И сега някой от вас си казва: тя канарата е стабилна, аз не съм стабилна. Тя канарата няма да се премести, аз като нищо ще се подхлъзна и ще падна. Когато си говорихме с Борислава за темата, тя ми каза точно това, което разказа и на нас сега, за онази неуверена Ева, която в Едемската градина от неувереност се усъмни в това, което Бог ти беше дал. Реши да изконтролира нещата, да ги вземе в свои ръце. Я да видя дали ще стана умна като Бога. Я да видя дали ще мога като Него. Не му се довери. Тази наша неувереност в себе си, в бъдещето си, понякога ни кара да се съмняваме и във вярата си. Ако Христос е канара и не се клати, дали в бурите от живота ми няма да ме бутнат и да падна от тая канара? И за да се подсигурим, и за да зависи от нас, и за да не стане грешка, точно така почваме да правим грешка. Аз лично трябва да изповядам пред вас един голям грях. Не съм си го написала в бележките. Обаче, защото сме си казали, че ще казвам истината, и аз съм църковно дете, не знам вие как сте, аз сега съм си отгледала. Няма да ви разказвам надълго и на широко какво значи това. Историите са много. Но така съм отгледана. По това време, защото съм малко след динозаврите, то нямаше и неделно училище още. И трябваше да седя до мама и до татко, и те не ме пускаха да излизам. Което сега, както каза Мони, съм много благодарна. Защото не ми се налага много неща в Библията да ми звучат като новост. Аз си ги знам от тогава. Но също знаех всички песни на нашата църква наизуст. Не ги разбирах много, но пеех с желание и с пълен глас. Но сега Господ ми ги напомня. И знаете ли колко е интересно? Някой път събуждам се през нощта, нещо е топнало, тракнало, пък аз веднага, нали, да чуя какво е станало. А то душата ми си пее една песен от песнарките. Алилуя! Та, аз съм църковно дете. На времето си бяхме измислили една дума. Аз съм църкварка. Обичам да си хода на църква. Кой какво прави, аз на църква. Кому ми е там? Там са любимите ми хора. Там се срещам с любимия ми Господ. И от многото ходене на църква съм си свикнала да съм добра. Аз съм от добрите момичета. То ме гледате? Съм от добрите момичета, правя добри неща. Говоря добри думи. Действам добре, правилно. Действам правилно. И за да не си загубя спасението, съм готова да правя всичко, което Бог е казал. Ще чета Библията, за да не ми се случват лоши неща. Ще хваля Господа, защото така е правилно, всички го правят и аз. Не, че не ми е приятно. Приятно ми е, ама защото всички го правят и аз ще го правя. Ще ходя на църква, за да не отпадна от вярата. Ама не за да отида с другите любими хора, да се поклоним заедно на Бога и да послужим пред престола. За да не отпадна от вярата. Ще бъда добра, за да не ме накаже Бог. Ще помагам на другите, за да може Бог да е доволен от мен. Това на какво ви прилича? На пазарлък, някой каза. Прилича ви нещо като на да си заслужа. Нали? От мен да зависи.
Господ да ме харесва, защото съм добра момиче. Свободата ни е подарък. Свободата ни е подарък. Подаръците не се заслужават. Наградите се заслужават. Но подаръците просто се приемат. Случвало ли ви се някой да не приеме подаръка ви? Имало ли е случай да искате да подарите нещо на някого и той да не иска да го вземе? Защото трябва смирение да приемеш подарък. Свободата ни е дар. Свободата не е заслужена. И не можем да си я заслужим, независимо колко добри момичета сме, независимо колко ходим на църква, независимо колко четем Библията, колко часове наред се молим, колко добри дела вършим или колко сме святи. Не можем да си я заслужим, защото тя вече ни е дадена. Той ни подари свобода от миналото, от страха, от греха, от неуспеха, от провала. Свободата може да изглежда страшна, защото ни е неизвестна. Много от нас никога не сме живяли в свобода. Ами, ако се проваля, ами, ако отпадна от свободата, ами, как да живея в свобода, като не знам какво означава това? Бог не ни е призовал към свобода в нищото, в вакуума, както каза Борислава. Това не е свобода в безкрая. Свобода в неизвестното. Ние сме призовани в свобода в Христос. И да, нашето събитие се нарича свободна, но това му е краткото име. А дългото е свободна в Христос. Това е свобода наситена с присъствието на Христос. Твоят спасител, моят спасител, Божия син. Не се страхувай да живееш свободно, защото няма да бъдеш сама. Той е до теб. Няма да носиш цялата отговорност. Той вече я понесе. Няма да си неприятно изненадана, защото той вече те чака и ти е приготвил обиталище. Можеш да живееш свободно, защото той няма да те остави да паднеш. Какво ни каза Ивелина? Той няма да те остави да паднеш. А ако паднеш, ако падна, ще стана. Ако седна в тъмнина, Господ ще ми е светлина, пише в Михей 7:7. Праведният и 7 пъти да падне, пак става, защото Господ ще го вдигне, казва Притчи 24:16. Бог няма да те остави да отпаднеш, защото държи на дума. Ако Той е казал, че няма да те остави, никак няма да те оставя и никак няма да те забравя. Значи така ще направи. Той няма да вземе решение вместо теб. Няма да ти свърши работата. Но няма да седи безучастно и да те гледа как се гърчиш и как се съсипваш и как не можеш да се справиш и как си безпомощна и си безнадежна. Защото ти е изпратил писмо. Ето това. И иска ти да го прочетеш. Иска аз да го прочета. Иска ние да го научим това писмо на Исус, за да познаваме Него и да знаем на какво можем да разчитаме. Той ще ти напомни всички свои обещания. Ще ти разкрива всичко, което е казал, докато Исус е бил на земята. Святия Дух ще ти нашепва Божиите тайни и ще бъде готов да ти отговори, ако го попиташ, защото ти е обещал. Ако се отделиш от Него, ако изкушенията са бори и паднеш, ако се подадеш на съблазън, на самосъжаление, или на самоунищожение. Той ще ти изпрати ангели, които да те привдигнат. Някой от тях седят до теб в момента. Той ще ти говори в молитва, в нощно видение или посред бял ден, но ще ти напомни истината за теб, коя си ти. Ще те изобличи за греха ти и ще ти посочи изхода от ситуацията и ще го направи. Обещавай! Затова можеш да живееш свободна. Затова можеш да имаш леко сърце, защото Той няма да те остави да се провалиш. Няма да отпаднеш. Няма да си изгубиш по пътя към небето. Не защото аз ти го казвам, а защото Исус Христос живее в теб. И Той най-добре знае пътя към небето. Защо?
Той е пътя.